би шанса при победа да се завърне ЦСКА на първото място. Е мотивирал също така допълнително играчите, феновете на ЦСКА. Сега пък футболистите на терена можеха да стигнат до нещо интересно. Дани Пеев за топката. Центриране на Дани Пеев. Отново към Бранеков, който бе оставен абсолютно сам. Севари Черноморец Поморие преди да се завърне в своя роден клуб. Карачанаков. Удар на Карачанаков. Фантастичен гол! Това, което направи Карачанаков, заслужава само и единствено аплодисмент. Колкото повече попадения от такава класа наблюдаваме, мисля толкова по-добре за българския футбол. Вижте повторението. Отлично завъртя топката Карачанаков. Нямаше какво да направи Валентин Галев. Така вече ЦСКА има предимство от един гол на Българска армия. ЦСКА отново атакува. Галчев с прекрасен пас за Присо. Присо свива топката. Има ли кой да засече Мораес и блестящ рефлекс на Валентин Галев. Поредна прекрасна намеса на Галев, който нямаше какво да направи при удара на Карачанаков, независимо, че бе излязъл малко напред. Сега обаче реагира блестящо. Добре намира Даниел Пеев. Той технично се опита да се освободи и пада в наказателното поле, претендирайки за дуспа. Ето го положението с Даниел Пеев. Имаше контакт с Иван Бандовски. За топката е Галчев. Фалчево центриране на Галчев. Удар с глава право в ръцете на Галев. С изявите си вратаря на Локомотив София внася спокойствие на своята отбрана. В случая Дилгеров остана непокрит. Присите в червено. Сега топката бе изчистена на кръка на Присо. Напредва Присо вече в наказателното поле. Връща топката назад. Претенции за игра с ръка там. Няма такъв сигнал от съдията. След това неточен удар. Обаче усети на къде отиват нещата. След рикошет в неговата глава. Това ще бъде ъгов удар за ЦСКА. За игра на позицията на полузащитник. Доста глупаво отиграване там на Адемар и колегите му в отбрана. След това необяснимо пасивна игра. Удар директно към вратата. Спасяване на Мболи. В близки ъгъл на Райсен Мболи. Той обаче го бе покрил. Сега пробив на Адемар. Ниско подаване по тревата. Точно той е за топката. Директен обстрел. Твой отбор. Павел Петков има възможност и да шутира. Прави го. Които поизморяват неговия отбор. Сега чудесно центриране. Това трябваше да бъде втори гол за червените. Напълно. Сашо Бранеков се опита да изчисти това центриране. Има една от своята пейка. Удар отдалеч сега за гостите. Стоев опита да изненада Мболи. Сега добра атака за Локомотив София. Възможност за удар. Позабави се Борис Кондев. Това отношение е рекордьор заедно с Пламен Крачунов, който точно след наказание се завърна. Този път нарушение няма и Присо излиза сам срещу вратаря. Удар на Присо и това е 2-0 за ЦСКА. 76-та минута. Това, което Илян спомена малко по-рано в коментара си, се случи. Това, което вкара в понеделник срещу Монтана. То грешката бе на Александър Бранеков, който претендираше, че е извършено нарушение срещу него. Той... Още веднъж попадението на Джонго Присо. От тук, като че ли от този план се видя най-добре да съприкосновението между него и Бранеков. Влезе здраво камеронеца. С лявата ръка имаше контакт между него и Бранеков. Оставяме отново решението на рефера, който прецени, че... Ангел Гранчов, Бранеков. Изглежда разколебан. Жуниор Мораес му открадна топката. Хубав удар от дистанция и това е трети гол за отбора на ЦСКА. Много добро изпълнение. Иван Банделовски е в прегръдките на своите съотбори в гол. Ето още веднъж пое топката на гърди и след това с мощен шут я изпрати в очертанията на вратата. Топката се отбива в гредата. Галев положира, не можа да реагира. И тук вратаря на Локомотив София няма никаква вина. Ето как Бандовски си пое топката с корем и я намери по много добър начин за 3-0. Бразилецът не се добра до топката. Сега обаче го направи. Може да стреля Мораес и това е 4-0.
Фантастичен гол и на Жуниор Мораес. Пълен разгром за Локомотив София в този двубой. ЦСКА стига до най-убедителната си победа от началото на пролетния полусезон. Жуниор Мораес днес нямаше особено много положения. Ето, че се отвори едно такова и той отбеляза по повече от категоричен начин. Тук също Тони Велков ще има претенции към начина, по който реагираха бранителите. Върбанов направи една от малките си грешки. След това и Браников не успя да изчисти. Двама от опитните футболисти, които в защита трябваше да предотвратят опасността, сгрешиха. А за завършващия удар на Мораес няма какво да говорим. Футболист от много сериозна класа. Футболист, който изпъква в българския футболен шампионат и не случайно вкара 9-я си гол, откакто е в ЦСКА. 4-0 за червените срещу Локомотив София. 4 различни голмайстора вкараха попадения днес. Футболистите на ЦСКА, публиката, дори ръководството на тима имаха нужда от подобна убедителна победа.